соча спрете ви се отдадете едното, че знам, че от брата на Симеон Борис Босилков, и за те се каза, че е фейк, никой не соча с пръст. Да. Наистина бях казал, че Боби, защото беше много късно той да стане Стрелевски. Коя, че стане Стрелевски? Да, много мерси за подкрепата. Мали! Ама да. Гееве да стане Стрелевски. Не че каза нищо не каза не. Имам предвид. Да. Просто каза, че Борис Босилков ми задава въпроси и че изтолква. Но той не е гей! Да. Да! И аз само казах ти по телефона от мое име преди малко. Да. Така че никой не съм сочила с пръст, просто казах кой е.